Аре, И здравейте, потребители на Тъпателно Старкейзери. Днес сме се събрали с тук петима приятеля и играхме хипове. Малко се посмяваме. Всеки говори по малко глупости, кажете. Кажете хайде. така е, нека се трепа. Тук има един стъпчизор да има Алекс. Ей, Видали сме две велички. пинал си си И гъза. водка с тоник. Гъза си пинал ти. Водка с пъшки с пил. Ами детето, гледай. Детето се стреля. Бързо ме водка на човека, знаете. Дупето. Алекс, той има канал, казва се Александър Красивия. Абонирайте се за новия канал. Да, мама му да има. Поне остана нещо. Аз съм като динозавър. И не остана нещо, а мамка му е. О, ялка аудиторите, а мамка му е. И детето ще живее обаче. Ая, мамка му е, гледай. Детето ще живее. Айде, давай, Аз съм айде. Мистер Крейзъм. Дуркото дете, му да самъти. Пък ти се спиндаме. Ето един дет се вика Спидър Меме. Ето дъртя да го фана. Спидър Меме ли? Спидър Меме. Но! Забира ти копия в главата. Спидър Меме. Къде да забият копия в главата? Абонирайте се. Че съм Христо, е. Една частица. Абонирайте се за клип. Време е задно кълба. Абонирайте Как се абонират за клипа ти от Абонирайте се за Мистер Крейзъм за Халки. За Халкей никой няма се абонира, стой. Халкей е най-големата панар, който познавам в YouTube. Нормални са, бе. Охо, Ето е глава малко. Айде се държим на... Да, ако ми забуди... О, мале, гъзга, бе, боли ма. Абонирайте се. Абе, това се прехвърли, бе. Абе, растете ми. Малко. Няма го. О, ни така... Пада ни кръвта. Дева, мама. Пада ми кръвта. Александър. Пада ми гъза. Хуя ми. Да, приятеля ми плюва малко. Той се нарича Чудо. Хетеросексуал. Аре, пани го това, бе. Фанах го. Най-колко ми пука. Най-колко ми пука. И бахвам го за... Има един дет са Кайлан и той е много мразняшки. Аз ще го губя 500 лева. Днеска ще го губля 500 лева. Как ми се оплете езика, бе, мамка му? Айде да му забуди някак циганин. Да, много е. Тук сме събрали един, два, три, И това полетяхме един от Денис циганин. Абе, циганчо. Дени, дайте му стайна. Кажи, детето умира. Денис, то през него минавате, бе. Живи сме, живи сме, живи сме. Живи сме. Живи сме. Да, мани го това дете, бе, той ти пречи. Набрах се. Къде ли китари са го бесили? Пани го, това е той. Дай, Мари, чакай. Изви се като гъла бади, бе. Не, бе, стига са Мари. Аз не тези клики. Не мога да Минава му стрела. не мръм много лесно. Стрела минава. Айде малко, ако дойде още някой ще го пребия, бе. Ако дойде още някой ще го пребия, бе, мамка му. Аре, бе! Аре, гледайте на бутите ми детето, бе, мамка му. Гледайте какво ми направиха детето, бе. Оле, детето фана стрелата! Баси! Детето! Аре, сега Илиян идва на Бърле. Сега
О, това го минах и сега, бе. Ти се принася. You fail. That's cause you fail. Фен. Да. Това ниво въобще не знам какво е. Ама тук е фъркът. Да, бас, чакай. Не ме убивайте! Не ме убивайте! Не! О! Жив съм! Оле, гледай си, той е дебела. Не съм не изкача. Сега приключва. Той е дебела. Мамка му снял. Гледай са. Чуе. Не. Бъде си по-играйте малко. Абе, бас, тихо е! О, мале! Хайде, че бабе, бъде си... Абе, бабо, правим клипа, мамко! Не си, бе! Тук съм панал и ще завер. Сигурен ли? Не, ме искам, къде се? Толкова да бихой! О, добре, че са хората. Виктори. Ей. Перфект. Минахме. Пак ще спам. Хвана се за детето. Жив съм. Не! Това е колко мелна. Деко, отстрани детето е мамка му. Малко ми няма. Патъл детето. Аз ще дърпате, не става се лиха достатъчно. Дени, взимай го цялото, аз не мога да се стреля, нека да е петя. Дени, взимай го. И да не правим клип. Това ти е мамка. Взимай ги, какво ги взимам? Хвърли го! Дебелата да я хванем. Не го ще. Алекс. Значи, бях до дебелата, добре да ли са. И хващаме пак детето. За той заслужава дете. Добре си пукна тоя. Детето нека да остане до мен. Да, сега ще бъде Циганче! Дебелачка. Еми, това беше с мен, да се предприезвам, надявам се ви харесва, не се надявам.